И така, здравейте YouTube, аз съм много запълниша, тук с мен е Flash Deshi и Тадар и сме в новия PvP сервер Legend Craft. IP-то ще го има долу в описанието. Ако се чудите, ние не сме строили спална, това е качен от нета естествено. И ние тук сме всичките админи. Може да махнете мечовете вече. Може да махнете мечовете вече така. И да се разведем малко. Така. Тук като ви спалне и ви пише, нали, на табелките, може да си ги видите после като влезете и сега ларповете. Ларп хотел първо. Всички на ларп хотел. Ако ме ларпне. Как ме лаги. Така. Ларп хотел скоро ще отворим, когато се съберат повече хора. Ама само, че за съжаление става номер 1, няма. Това става номер 6. И така и 5, тук ставите всички стаи. Какво има в една стая, примерно? Легло, ендърчест, брил кистънски и малко хлебове. Така. Аре, аз си идва така. И това вецето. Някой ми е махнал табелката, изчакайте малко. Така. Ей, затвори си вратата, няма да гледат хората. Много смешно, нали, направо се пръснах от смях. Така. Други ларпове, ларп джел. Ларп джел. Така. Ако ме порте да остре! Как ме лаги. Така, него джела. Някой чупе стома, така. Такива малко айрен големи с легла. Чупка, О, мъга, тук, който пак го слагал това. Добре. Това е излишно за гледане. Така. Добре, няма значение, ей така. Пак, нещо става. какво е, човек? И тук някой щупи вратата. Толкова В един чест има от всяка страна по 5 хляба и да. Сега друг ларп, като ларп джъмп. Аз съм го правил ларп джъмпа. И тук ще го прочетете като влезете в сървъра и според мен джъмпа не е много дълъг. И накрая на джъмпа наградата ще видите. Само да стигне до там. Накрая наградата е Protection 4 сет, един диамантен меч, Smite 5, Knockback 2, Fire Aspect 2, една стрелнитка, 5 легендарки, една стрела, един лък Power 1 и моята глава. Друг ларп, като ларп писта. Аре, ларпа се, така. Аре на ларп писта всички. Аре се вземем, аре, кой е бил победител? 3, 2, 1, аре, тръгвай. Аз съм с питка и търча по терена. Добре, аре, няма значение. Аре, стигнем до края. Добре, някой. Накрая наградата е админ ще ви дадат. Друг ларп, като ларп PvP. Е последния ларп, ще има още на сървъра. Не е последния. Напротив, до сега си ще ги избухне. Сървър е нов, така че ще има още ларпове и ще ви покажа една стратегия. Ей тук, отдолу като влезнете, ей тук е сейф зон вече и можете да се спасите, ако сте изпили Fire Resistance. И можете да се спасите, ако някой ви гони. И да, това не е World Edit, просто толкова е тъп спална, че така се е спалнал прав World. Някъде. И този човек се подпали. Да му лепне ли един меч? Добре. Ама къде ми е стрелката? Не мърси. Алекс, я малко така. Можеш да клякнеш във въздуха. Да.
Не можеш да клетнеш във въздуха. Аре, за финал на клипа. Я тук долу за финал на клипа, бе. Аре, бе. Не къв се правиш? Аре, би се, бе. Мършо. Би се, бе. Какво ме гледаш, бе? Жено. Сайран меч. Сериозно. И съм сложил тук Keep Inventory. Ако умрете, поне няма да си загуби тая темица. Както в момента и да. Това бях аз. Много за Punisher. С мен тук бяха Flash Dashi и Тадар. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, харесвайте. И ако не сте се абонирали, не се абонирайте. И до скоро. Кажете бай-бай. Бай-бай. Кажете бай-бай на YouTube, бе. Абаре. Бай-бай.